Здравейте, метим статии, добре дошли! Знаете ли какво ще правим днес? Да, знаете, защото сте прочели заглавието. Ще четем коментари. Ой, съжалявам за светлината, ужасна е. Сякаш съм малко в пещера, но пък... Пещерите са готини, Батман живее в една. Нали? Съб за съб, плиз! Не и този път. Кашкавал! О, не, чувате ли? Има кашкавали навсякъде. Ще завладеят света за трети път тази седмица. Господи! Сега сме под леглото ми с моя верен приятел Джапанката. Кашкавалите нападнаха земята и това е ден 472. Джапанката е единственият ми приятел. Не съм ял от толкова много време. Айде по-сериозно. Защо? Ако пък искаш някой по-сериозен ютубър, ето там е вратата, коридора ето там са свободните сериозни ютубери. Бъди свободен, лети! Махай се. Кога ще играеш пак на Майнкрафт? Не знам, може би когато се научиш да пишеш Майнкрафт? Шегувам се. Може би съвсем скоро. Прави още планове да продължа време за история, което направих, защото първо, че имаше успех и второ, че помогна, може би, на някои хора да стане им по-хубаво. Аз това искам да правя. Така че очаквайте нов клип на Майнкрафт време за история съвсем скоро, в близкото бъдеще. Моля, кажи ми как аз да ти направя един арт. Може да направите абсолютно както си искате. Взимате страница, лист хартия или пък отваряте компютъра и оставяте въображението си да се развихри. И след това вече можете да ми го пратите, например, в фенскайпа. Знаете, не обичам да ви наричам фенове, но пък има фенскайп. Може да бъдете там и да ми го пратите лично. Или пък във фейсбук страница. Ще съм много щастлив, ако да видя всичките вяртове на едно място там във фен страница. Така че във фейсбук, т.е. може да си ги качвате, да си ги надписате, да си ги коментирате. Ой, това е много готино. Или пък ако някой от вас случайно е ютубър и прави спид артове, съвсем спокойно може да направи клип на арта. Аз ще вляза и ще го видя, стига да ми кажете. Така че има много начини. Някои от вас дори си имат и страници, в които правят артове. Така че просто ще ми я кажат, аз ще вляза и ще си го намеря. Така се прави. Много си готина. Мислех, че съм мъжко. Чакай, сега ще ти кажа момент. Не съм сигурен как се познава точно, хипотетично да кажем, че съм мъжко. Мамуцати! Този явно говори латински. Чудесна работа. Това е хубаво, че се учиш на нови неща, но тук никой няма да ги послуша или пък да им обърне внимание, така че латинския на друго място. Мерси. Ти си един голям тъпак! Слушайте, това е Тихо, казах тихо! Това е най-хубавият комплимент, който съм получавал. Чакайте, стана ми твърде хубаво изведнъж. Ти си топ. Да, така е. Поне си го написал вярно или написал мъжки род, хейтър, беге. Що за човек? Иска да си направи канал, в който обижда и говори простоти на хората, смисъл някак. Хейтър, сериозно, да се кръстя крадец на бебета 7-8 и да търся в интернет и да пише на хората, ще взема бебетата ти. Ще ти взема бебетата. Ще взема бебетата ти, ще ги изготвя бебетата, ще ги хапна бебетата. Крадецът на бебета 7-8. Това ще стане известно някой ден. Прекратявай романс с Слендър. Сега ще ви кажа нещо. Слендър и аз винаги сме били в интересни взаимоотношения. Как да кажа? Няма да стане. Заслужаваш много повече шеметни възстъци, отколкото имаш. Защото ти си единственият български ютубър, когато наистина му пука за нас. Това е много мило, мерси. Не знам дали съм единственият. Обаче мога с гордост да кажа, че аз наистина ме е грижа за зрителите си, за вас, за вашето мнение, за това кое искате да виждате, за това как искате да бъде говорено. И ме впечатлява, че всеки ден всъщност ставате повече и повече. Има хора от вас, които задават същите въпроси, които хора преди са задавали, т.е. искате да знаете за мен. И това е страхотно и може би точно заради това направих и тези епизоди, за да мога да има малко по връзка с вас и да
Това е странно, не знам защо го направих, но въпреки всичко да имаме тази връзка и да може да си споделяме и да обсъждаме някакви неща. Буквално мога да кажа, че съм горд, че съм оцелил съм с зрители. Оцелил съм с вас, не са ми се паднали някакви глупаци, които нали, не оценяват работата ми. Не е много трудно да си мил с зрителите си. Но много малко хора, според мен, нямам идея, се замислят, че всъщност гледат деца. Да, деца сме, всички сме деца. Аз може да съм малко по-голям от някой от вас, но и аз съм дете и всички сме деца и създаваме разни неща. И цялото това комюнити, тази цяла общност, която е канала ми, това е страхотно, това е много хубаво нещо. А ти можеш ли да играеш на Чарли? Това преди 2-3 години готините деца го правеха. Беше предизвикателство, където два молива се поставят кръстосани на лист хартия, на който пише да и не. И трябва да задаваме въпроси. Има някакъв дух Чарли, който би трябвало да завърти сам моливите. Аз не съм го пробвал, така че може да е доста интересно. Хубаво, добре, значи това е една доста мързелива версия на Чарли, така грозно направена за 10 секунди, но въпреки всичко, нека зададем въпрос на Чарли. Да пробваме. Чарли, тук ли си? Какво? Чарли, тук ли си? Ега ти колебанието. Последен въпрос. Те трябва ли да се абонират? Ой! Ама много си мил. Естествено, че трябва да се абонират. Задължително е. Ти си гей. Ами... Не съм, ама... Знам, че ти се ще. Моля, прочети това. Много си готин. Как се казваш? И на колко си? Отговаряш на този въпрос и преди. Обаче смятам да го отговоря пак, защото много от вас са нови и всъщност имат подобни въпроси. Затова аз се казвам Кристиян. С я. С я. Я. Да. Но пък възрастта ми винаги се променя. Забелязали ли сте, всяка година сме с различна възраст? Аз съм на 15 сега и на 1 октомври правя 16. Не че на някой от вас пука, ама съм стар. Продължавай, пич! Написано от Рос. Пък може да не е истински, нека проверим в интернета, Google. Цъкам на името му, опа, я виж, това е истинският му негов профил, личен негов профил на Рос Геймс. Мерси. И с това ще приключи този епизод на четене на коментари. Да се надяваме да ви е харесал. Може би доста голяма част от този клип също бяха и лоши коментари, негативни, но повярвайте ми, това са единствените лоши коментари, които аз успях да намеря. Много рядко получавам лоши коментари, може би не заради толкова заради себе си, колкото заради вас, защото вие сте страхотни. И ако трябва да седа да прочита всички мили коментари, няма да ми стигне цял ден да стигна до края на тези мили коментари, защото те са много. Точно това иска един ютубър. Един ютубър иска нещата, които прави, да се харесват. И защото един ютубър много се старае. И има разлика между човек, който се старае и който не се старае. Повярвайте ми, много добре си личи. И само преди да приключа ще кажа, че сме супер много близко до 1 милион гледания. Не знам дали вече сме ги минали, не знам кога ще видите този клип, но това значи, че 1 милион пъти хора са видяли мой клип сред много други и си казали какво пък и са го натиснали. Това кликане. 1 милион пъти. Имате ли идея какво значи 1 милион пъти? Не. Ами имайте, представете си, това е супер огромно число. Ако кихте по време на този клип, на здраве! Ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, има вкусна торта. Ако този клип ви е харесал, дайте му на палче и пак казвам, ако искате коментарът ви да бъде включен, напишете коментар, без значение дали под този клип или под някой друг. Пак казвам, чета всички и всеки един от тях. Благодаря ви пак и ще си видим с вас, както винаги, в следващия епизод. Чао! Добре, ето, значи, това е възможно най-мързели... Фокусирай. Нека се вижда. Може ли да се вижда за един път? Моля те. Умолявам те, Чарли, може ли да се вижда? Може ли да... Благодаря. Колко е корен квадратен от 3,14? Да. Какво значи да? Чарли, ти... Май не си добър по математика. Чарли, обичаш ли студено чайче?
Да, Чарли обича студено чайче. Нямаш късмет. Аз имам само вода. Ето, Чарлз. Заповядай. Вода. От чешмата. Какво ще кажеш?